Слънчево и топло време ни очаква днес. След обед ще има повече облаци, но само на отделни места в планинските и източните райони е възможно да превали и прегърми. Максимални температури между 30 и 35 градуса. В София след обед се очакват около 31 градуса. Вятърът днес ще бъде слаб до умерен от изток-североизток. Много слънчеви часове в планините. След обед само на отделни места в Рилордопската област и в Стара планина ще има краткотрайни валежи. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 22 градуса, на 2000 метра около 16. Вятърът в планината ще бъде умерен от северо-исток. На морето до обяд слънчево време, след обед ще има повече облаци и по северното крайбрежие е възможно да превали и прегърми. Температурите в курортите ни ще бъдат между 26 и 29 градуса. Морската вода е все още с приятните 25-27 градуса. През следващите дни до края на седмицата, в часовете до обяд, ще бъде предимно слънчево. След обед ще има краткотрайни валежи и гръмотевици, като на повече места ще вали в западните и централните райони. Температурите през следващите дни постепенно ще се понижават. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас.